Много е важно да се явите на преглед на белия дроб, тъй като насрочените белодробни прегледи успяват да диагностицират рак на белия дроб и други респираторни заболявания в ранен стадий, което означава, че лечението е много по-вероятно да бъде успешно. На отговарящите на условията пациенти първо се прави 20-минутна оценка по телефона от медицинска сестра. Състои се от прости въпроси за начина ви на живот, семейната и медицинската ви история. Ако е установен риск, ще ви бъде направен скенер на белия дроб, компютърна томография, което се извършва много лесно в общността, в супермаркет или на паркинг като този. Адресът ще ви бъде предоставен. Когато пристигнете, пред вратата ще има знаци, на които пише на къде да вървите. Трябва да се явите на рецепцията, която е ясно обозначена. Стълбите към нея са стръмни, но имаме и асансьор. Ако подвижността ви не е много добра, може да се качите с асансьора. Явете се на главната рецепция, ще ви посрещне здравен асистент, който ще запише името ви и след това ще се срещнете с сестрата, където ще ви помолят да направите тест с издишане, наречен спирометричен тест. Той ще ни покаже как работят белите ви дробове, колко въздух можете да поемете в дробовете си, колко може да издишате. Не се притеснявайте, сестрите са много опитни в извършването на тези тестове. Всичко ще ви бъде обяснено. След това ще ви вземат за скенера. Честно казано, когато получих писмото, не бях сигурна. Помислих, но имам 2-годишен френски булдог и искам да съм наоколо да се грижа за него, докато е жив. Ако има нещо, може да бъде оправено и няма да се притеснявам. Ако просто го оставиш, няма да разбереш и после е късно. Скенерът, на който ще ви прегледат, е CAT скенер, не е MR скенер, за който може да сте чували. Доста е широк, не е шумен. Сънувах кошмари, но веднага, щом се качих, осъзнах, че не лежиш без опора по гръб. Имаш възглавничка под главата и под коленете. Нямаше никакъв проблем. Бих го направила пак. Изследването с скенера ще отнеме 5 минути. Ще получавате инструкции по микрофона кога да вдишате и издишате. Това е много просто, бързо изследване. Когато приключи, може да станете и готово. Пътуването и целият ви преглед трябва да отнемат не повече от 30 минути. Ако сте получили писмо, моля обадете се и си запишете час при първа възможност. Помислете за важните неща. Ако се прегледате, ако нещо не е наред, могат да видят и да го оправят, за да сте наоколо за хората, на които държите.